Здравейте! Казвам се Цанко Цанков и съм районен директор в един голям брокер, който от 7 години работи на българския пазар. В тази компания ние помагаме на хората да постигнат своите финансови цели, да оптимизират своите финансови потоци и всъщност нашата основна цел е да имаме доволни клиенти, на които да спестим време, пари и нерви. Защо финансова култура и защо е толкова важно? Сетих се за един случай, в който интервюиращият попитал кандидата за работа, защо иска толкова голямо заплащане в сфера, която няма никакъв опит. Кандидата казал, защото смятам, че е много трудно да правиш нещо, от което нищо не разбираш. Схващате иронията, всъщност каква е връзката с нашата финансова култура. Обичам да разделям на сегменти тезите, които всъщност трябва да дискутирам. Нашата теза е съставена от финанси и култура. Финанси идва от гръцки, което е финансия и значи доход на личност. Всъщност става дума, това е синоним за нашите пари или по-скоро за ликвидни финансови средства. А култура също идва от гръцки, от коло или колере, което означава възпитание, образование, развитие, приспособяване. Всъщност този термин е многопластов и най-вече се разделя на две основни части като термин. Отнася се за материална култура и за духовна култура. Но сега ще говорим повече за материалната култура. Финансовата култура е съвкупност от знания, умения, навици, които ни позволяват добре да боравим с нашите налични финансови средства. А добрата финансова култура всъщност ни прави способни да имаме успехи в финансовата сфера. Искам да спомена за едно изследване, което е първо по рода си в България. То е направено от изследователския център Тренд по поръчка на най-голямата финансова академия в България. 2023 от 1 до 7 декември е направено това проучване и всъщност ще ви дам някои от резултатите от него. Оказва се, че 73% от българите не спестяват пари, а 22% го правят и то най-вече в банка или така наречения буркан банк вкъщи. Финансовата култура на множеството българи включва живот от заплата до заплата. Без изграждане на финансови навици, както създаване на авариен фонд, например, познат като финансов басейн, това са от 6 до 12 заплати, които ние трябва да имаме настрани. А в България това е познато като бели пари за черни дни. Също така нямаме и навици да спестяваме за бъдещи житейски събития, покупки и също с капитал за инвестиране. Така, друга статистика. 52% от българите оценяват личния си стандарт като среден. Една трета или 29% казват, че според тях техният стандарт е нисък. А само 4% от българите вярват, че имат висок жизнен стандарт. 84% от българите разчитат единствено на заплата без постъпления и доходи от други места. 90% от българите не инвестират. Правят го само 7% от тях. За сравнение, средно в Европейския съюз гражданите от всяка държава средно 24% инвестират. Като най-висок е процента в скандинавските държави, Швеция, Норвегия, Финландия, Дания, там е 65 и нагоре. Единствено по-нисък процент е Румъния от нас. Ниската финансова култура създава доста главоболие и в кредитния сектор, а ние българите ползваме много кредити. 76% от потребителите на кредити не знаят, че имат право преди да подпишат договора да получат цялата информация по кредита и всички условия по него. Също така половината не знаят, че до 14 дни работни ние имаме право да прекратим подписания договор по кредита, ако нещо не ни харесва.
Също така не е много ясно какво е ГПР. Годишен процент на разходите по кредит. Това не се знае от много кредитополучатели. Ниската финансова култура спъва потреблението на финансови продукти и услуги в България. Комисията по финансов контрол споделя, че само 0,4% от българите са инвеститори на капиталовите пазари. Това е страшно нисък процент и ни слага на едно от последните места по инвестиционна култура в България. Също така българи навлиза в много капани. Много хора изплащат наследствени дългове. Други хора изплащат чужди кредити, защото са подписали документи за препоръки, за поръчителство. Как да изградим своята финансова култура? Може да изградим нашата финансова грамотност, като се фокусираме върху основните принципи за финансово планиране. Ще ги изброя набързо. Първият принцип, важен за финансово планиране, че ние може да увеличим максимално нашите приходи чрез създаване и изследване на бюджет. Да, бюджет, който и държавата има. Държавата всяка година гласува бюджета за следващата година. Приходите от акцизи, от данъци, от такси, от ценни книжа и така нататък. И планира и разходите, които са разходи по образование, по социална дейност, по пенсии и така нататък и така нататък. Естествено, ако разходите са повече от приходите, то държавата влиза в дефицит. Същото е и за отделния човек и за семейство. Ние трябва да имаме своя бюджет. Ако дълго време една фирма има по-големи разходи, отколкото приходи, то тази фирма фалира. Така е с бюджета на всеки отделен човек. Когато ние имаме картина върху знанията си, върху знанията как функционират нашите парични потоци, ние вече можем да направим промени, които да не донесат оптимизиране. Втория принцип – да спестяваме. Защото разбрахме, че според статистиката българите спестяват малко. Спестяването може да ни доведе до натрупване и изграждане на активи. Активите са нещо много добро. Ще спомена след малко във връзка с активи. Третия принцип е да създадем разнообразен финансов план. Всеки от нас има повече от една финансова цел. И затова е добре да имаме планове за всяка една от тях, за тяхното постигане. Това беше трето. Четвърто, да намалим разходите и да елиминираме нашите дългове. Имайки добър финансов план и бюджет, ние може да видим кои са приоритетите ни и къде може да намалиме нашите харчове. Също така, приоритетно за всеки от нас е да има план как да се избави от своят дълг, ако има такъв, своя кредит, своите задължения. Защото той тежи много на всеки един от нас, който го има. Така, финансовата грамотност започва от разбирането на основните термини, които всъщност са свързани с нея. Това са приход, разход. Ние трябва да знаем и да имаме баланс между приходите и разходите в нашия бюджет. Това какво влиза като постъпление от заплата, от инвестиции и това, което излиза като разходи. Трябва да знаем какво е актив и пасив. Най-лесно може да го запомним, като знаем, че актива е всяко нещо, което вкарва пари в джоба ни. А пасива е всяко нещо, което вади пари от джоба ни. И трябва да знаем, че всяко нещо може да бъде и актив, може да бъде и пасив. Давам пример. Ако имаме кола, с която само се возим и имаме разходи по нейната поддръжка, по закупуване и така нататък, това е пасив за нас. Но ако тази кола ни прави пари и тя е такси и всъщност чрез нея печелим, тя вече се превръща в актив. Ако всъщност приходите от нея са по-големи от разходите по нея. Същото е с жилището. Така. Много добра информация може да получим всъщност и от
четенето на книги. Препоръчвам да се четат книги, да се слушат аудиокниги, да се гледат видеа. Има страшно много информация по въпроса и това може да ни помогне ние да имаме много добра финансова култура и съответно финансови успехи. Препоръчвам 3 автори и 3 книги, които всеки от нас би трябвало да прочете. Първата е книгата на Робърт Кийосаки "Богат татко, беден татко". Автора в тази книга споделя реалната си житейска съдба. В началото на живота си той споделя, че е имал 2 бащи. Единият неговия биологичен баща, който е бил много високо образован, но е бил беден. И споделя какви принципи той е практикувал и кои принципи той е искал да предаде на самият Робърт. А втория му баща, всъщност това е бащата на неговия приятел Майк, който не е завършил по обективни причини своето образование, но е предприемач и богат и успешен човек. И принципите, на които той го учи и които той всъщност поделя и развива в живота си. Втората книга, която е важно всеки да прочете, това е книгата на Джордж Клейсън "Най-богатият човек в Вавилон". Това е задължително четиво за всеки, който иска да се здобие с финансова свобода и достатъчно време да прави нещата, които обича. Някои от принципите, които са заложени в тази книга, са: плащай първо на себе си, богатството не се измерва с размера на приходите и друг принцип е да приложим силата на пасивния доход. Третата книга, която искам да ви препоръчам, е пълно финансово преобразуване или преобразяване, на Дейвид Рамзи. Това е бестселър, който е променил живота на милиони семейства благодарение на 7 практични правила. И така да обобщим. Какво е финансова култура? Това са знанията, уменията, които имаме в тази област и добрите практики, които ни правят да имаме финансови успехи. За да постигнем финансова грамотност и култура, ние трябва да знаеме някои неща. Трябва да боравим добре с термините на финансовата култура, да имаме бюджет, да спестяваме, да имаме финансова цел и да се освободиме от всички тежести на кредити и задължения. Важно е, ако аз съм замислил някой от вас за това колко е добре човек да мисли в тази посока, да си научи да спестява и да използва инструменти, които ще го доведат до изграждането на активи и той да живее по-добре, да добави стойност на себе си и да помогне на други да живеят добре край него, аз се чувствам много добре. Пожелавам ви успех в тази насока, благодаря ви за вниманието и до скоро!